почитатели на футзала. Този уикенд стартира новото първенство в Националната лига, в която ще участват 6-те най-добри родни тима в този спорт. На 9 ноември от 18 часа по B1B Action TV може да наблюдавате на живо първите два мача между съставите на Варна Сити и Левски и Черноморе Мания и УНСС. В неделя 10 ноември от 11.30 в зала Владислав на морската ни столица варненските отбори ще разминят столичните си съперници. Не пропускайте всички срещи от Националната лига по футзал сезон 2019-2020 единствено в нашия ефир.